Държавният индивидуален шампионат по кану-каяк за момчета, момичета, юноши и девойки е на русенска територия. За пръв път след 12 годишно прекъсване. Да се надяваме, че това е скъсване с излишните и досадни деления на този спорт в града и че от тук нататък кану-каякът ще е от престижните ни изяви в областта на спорта. Впрочем и до сега не сме се посрамвали по сините коридори, но загубихме доверието на обществеността. Ще спи ли злото под камък? Отговор търсим от генералния секретар на Българската федерация Виктор Кирин. Връща ли се доверието на федерацията към Русе като организатор и като към един от центровете на този спорт? Еми, аз смятам, след като сме тук, това доверие вече е възвърнато. Вие много добре знаете, че тук беха две причините, за да не провеждаме състезание от 1989 година. Първата причина беше това, че след 1989 година това, което беше построено тук, почти беше унищожено, да не кажа ликвидирано с една дума, но беше унищожено и затова нямаше начин да се провежда тук състезания. И втория проблем, голям, който беше тук, наличието на два клуба на територията на града, въпреки че ние като федерация бяхме против, имаше решение по тези въпроси и по тези две причини ние не можехме през тези години да направиме. Но сега, след като единия клуб вече изплува, след като вече така набра енергия и сила и след като лично в федерацията се получи и писмо от кмета на града Димитър Калчев, че има желание и че общината ще се включи в организацията и подготовката на това републиканско първенство и уверението и на клуба на Локомотив Обединен господин Тодор Бонев, федерацията взе решение и мисля, че не сбърка, като направи това, тъй като това е едно от най-големите първенства. Първенството, което завърши преди часове, събра на езерото в лесопарка Липник над 500 участници от 15 клуба в страната. От близо 1200 гонки по трасираните водни коридори ентусиазирано се представиха русенските състезатели от Локомотив Обединен. Още в първия ден четворката каяк при момчетата Тихомир Пенков, Борислав Чушев, Диан Христов и Кристиян Войчев бе най-бърза в дистанцията 1000 метра. Следващите русенски постижения с пълността на златните медали са на каякарките Цвета Демирева и Даниела Максимова, девойки старша възраст. Цвета Демирева позлати успеха си и в единичния каяк на 1000 метра. 13-годишният Борислав Чулушев се наложи в групата си сред каноистите на 500 метра. Пак тази група се наложи и двойката Метин Метинов и Валери Веселинов. Възпитаничката на щастливата треньорка Ева Пашева, Цвета Демирова, взе трети златен медал вчера, този път на 500 метра каяк. Шампион при юношите младша възраст на 500 метра каяк е русенецът Кристиян Колев. Отличните изяви на русенските кануисти и каякари продължиха и в последния състезателен ден. Днес триумфираха Пламена Петрова и Даниела Максимова, двойка каяк на 500 метра. И в останалите гонки Локомотив Обединен взе първи места, така че в групата на юношите и девойките младша възраст русенци се наложиха безспорно над основния си съперник отбора на Тракия. Главният съдия на шампионата, известният от миналото състезател Богдан Иванов, не спести също похвали за организацията и персонално за председателя на русенския клуб Тодор Бонев. От сега федерацията замисля нови, отговорни стартове на езерото в лесопарка Липни и за напред.